общо взето се включим след малко, возим се, както се вижда сме някаква група хора. Чай се поместя. Това е общо взето положението, като май за закриване. Надяваме се да ни даде още веднъж хубаво време. Да видим дали ще ни даде такова. И така. Общо взето, като цяло возим се. Оставим да поснима, това пак толкова. Ако има нещо да се изрежи, да става като материал, ще го изрежем. Ако няма. Дано се надяваме да никът за последно тази година. Времето е 14 градуса. Канал в песа заедно. Ама няма какво да се направи. Тук един път със силката как са дами загубили. Капитулирах. Значи работи, ама не на всичките цилиндри. Капитулация. Бум-бум. Бум-бум. И съм бокса.
някакви дупки. Нямам дупки. Няма дупки. Маслото се надявам и то да е вътре. Да се надяваме, че е вътре. Маслото. Има масло. Работеше, но нещо. Всичко вътре, няма никакви излишни работи. Няма излишни работи. Тя. Съдба. Съдбата човешка. Тъй, сезона приключи. Като гледам за всички, за мен кардинално. Един цилиндър или може би повече ги няма, свещли изби, не знам какво стана, дано няма звуци някакви странни, но приключих, не знам даже и къде съм, но всичко приключи за мен днеска. Надявам се да видим как ще го приберем. Нямам да звънна на Слави ли, или АДЦ да звънна. Нямам представа. Нещо тук ще стана, гръмна ми бобина или свеж, нямам никаква идея. Така общо взето, съдба. Трябва да видя къде ще се поместя само и сега. И това е положението. Това е. Ще се включим за повече информация по-нататък.